От парката за неговата скъпоценна сестра за Жулка. За Саша Кингбус, боксера на дерманци. С най-непобедимото БМВ ем шестицата. Айде, бате Алекси, нещо за БМВ. Скелита малко, айде. Отборката за неговата сестра, за Жилка и за Сашко, с най-якото БМВ, за най-якото БМВ, на Сашо, е, на Сашо, е. Кубове с милиони, Сашо в дерманци, Сашо боксиона. Емате ми на Саша, да ти покажа за своето шеше, шеше с пицата. Айде, Сашо, Сашо, боксиона, човеке на народа, най-якото бебе, най-якото бебе. Ема Сашо, боксиона, ема Сашо, боксиона. Човека за сто човека. Момчето, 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 бебето! Айде, Сашо, боксиона, ти си човека, с бебето, Сашо, боксиона. Идем автори като него, като Сашо, боксиона. Айде, бебра, да ти покажа със своето бебе е шестицата. Сашо, боксиона от Дерманци, човека на народа. Я съм учета.
signora. За Павлин и за Ася. И ще продължим с подаръците. И да продължаваме с подаръците. Ще продължим с подаръците. И ще... А, ще продължим с подаръците след поздрава. Айде, до, до момчета там. Си. Не мога и за миг да те оставя, скъпа майчице, скъпа майчице. Когато бях дете, не ме оставяше, скъпа майчице, скъпа майчице. Студените и зимните нощи винаги си спомням как ме обгръщаше с майчина любов. Сега това, толкова ми липсва, защото годините отминаха. Който се ровира в Англия. Поздрави лично от Бате Палео. За сестра му Мариана. За племеничката му Джидар. За племеничката Айше. За племеника за Рамадан. За племеника Кристофър. За близнаците. 300 паунда от тяхното семейство, да са живи и здрави! Алекси, една песен по-бърз. Алекси, по-бърз. Пате Алекси, една по-бързичка песен. Пате Алекси, по-море. Дай! Дай също, Фадия си. За Веско се гира права, за специално, за племениците. Не гила права, и не пане, и пане все горе, горе. Vive querida, se va familia, e paio si querida. Solo. Oh. Dai, accorgiamo. So
Специално лично от Палео, от Борката, от цялата фамилия. Е, Палеоски фамилия от Бали. Оборот на шуканите една. По цело свето и вела Палео бе, а кая пива го пари. Familia Urbari Oborotna Anna Gober Vatsi Oce Lervo Papirela Opaljo Probale Akeja Virva Gobari Ajde me Paljo Bahtaneja Ajde me Paljo Ajde me paljo, ajde me mesko, neka mama dja, babane. Ajde me paljo, ajde me mesko, neka mama dja, babane. So šukar kjelena, pa kao vadu i pravno da, Pozdravite se specijalno za Ravčo! Za Ravčo patrona i za Kristofor patrona specijalno! Za svata Tavlatija! Oj none, oj none, oj none, oj none! Ne daj ovake, Marija svačoga! Ti chiudi la te sera nella tardi o mamma mamma e parlo solo da loro poter sapovai ho poter sapovai ho Прекрасния син! Я за неговите лучета! Да забравяме жубията, принцесата! И черния кошмар Родриго! Родриго, Родриго! Отдавна с кому нулко! Е, пана за лоша воно! A samo čemu ne vidim.
И така, Бишо! Подарява на кръщелника 100 лева за Бишо специално за неговата съпруга. За Бишо Шумагера! Hey, Dito! За неговото BMW MK! От един ще попадало и за Бабо Фери! Айде! Етисуски ги лоба! Айде ви са! Oi,
Hej, so kolegi, so. Devetka v tempo. Grazie. Yes. Bra, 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 bra. И следващите поздрави са само за слугувачите. Айде, кръстницата. Солева. Поздравите са. Айде, намерихте една песен от кръстницата. От Сашко. Сашо Буксиана. За своята съпруга специално. За своето сърце. Айде. Аз почвам право. Потърси красота, намери те. Потърси любовта, намери те. Потърси всичко, аз намери те. Потърси радостта, намери те. Да, искам само тебе, дявол да го вземе, без теб не мога да живея. Да, искам само тебе, дявол да го вземе, без теб не мога. Аз няма като нас, ти ме караш да треперя. Тя измислене за нас, любовта ми, те бият по петно. Сърцата, не, докъде ще бия в едно. За красиц
nosso caso, só nem inteiro de ferir. Só nem um dos franceses, o Sasha boxeora. Isso nem outra é de pizza. É quanto tempo te tens lá? Tu vas sentir como é moia se I tako da продължаваме. Още 200-300 лева до сега от кръсницата. Поздрави специално за нейния свекър и за господина Черната Перва. Айде. Зубиско специално! И от Сашо Бисеров, специално за кръсничката! Шири, доп, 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 еш, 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 Пръси са ни парите, чисти са ни ръцете. За Кемал стой мене и за неговия песенец. Шести ти, ти, за най-мощното Ауди и най-мощното БМ. Ето шестицата, елате ми на старта, за Сашо Бастиона. Se sa che funziona, se sa che funziona. Perché mi do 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 Ai de rat mini, pop la gica.
caçê pra mim. Pobradinha, caçê pra mim. Se a Maria cantar, enche cinco. Tu só chamou de chama. Enche cinco. Bravo. Oxe, vê só. Сега серия соти. До сега от кръсницата. Има ли вода, брат? Поздрави специално за мените родители, за Бате Пальо, за Кака Аси. За твоето сърце, за Павлин специално. Моето сърце на две. Бате Алекси. За Павлин ужасия специално! Ти се сърдява и ти си човек. Дойде деня да разбереш как живях без теб. Не, ти се сърдява и ти си човек. Дойде деня да разбереш как живях без теб. Горя като пламък, умря готария път, с толкова надежда живя. Като вода течеше живота ми, тази любов не направи, горя и изгоря. Горя като Продължаваме. 900 лева до сега от кръсницата.
Поздравите са за... Хайде, един кръчек. Още 200, 1000 и 100 лева. Я съм, я все. Айде, модели. Запали ми. За Сашо, да се пее за Сашо. Запали ми, Сашо. И една си кара. Дали си ми чоми. Хиляда и сто до сега. Yes. Хиляда и триста. Сашо, боксера, ще ми взема малко матите.
1300 до сега. 1500. Младене. Абе, добре. Абе, момчета, пускайте го, леги. Фадия се. Сашо, страшно, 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 това е пинко да казва на сърцето. О, Сашо, Сашо, обаче бабо, Продължаваме 1500 до сега. Хиляда и 700 лева от кръстницата. От кръстниците. Поздрав за цялата фамилия. За най-важният човек в твоето сърце, Павлин. И за Муче Анаит много специално. За Палома.
и за всички въртовчени и въртовчетки. Аде, колеги. Кой байкер дян, камбея, овай ти пе, не е нисам, не е моги, лот кепе, кой байкер дян, камбея, овай ти пе, не е нисам, не е моги, лот кепе, пали до теде.